4, 11 дни ще имате възможност да се наслаждавате на магията, на вълшебството, наречено театър и как може по друг начин, освен магия, да наречем това, което видях. Да ви кажа честно, аз нито съм критик, нито съм експерт и със сигурност доста от нещата, които видях, не разбрах, но знам какво чувствах, какво усетих. А то е едно усещане за красота. А това ни липсва в нашето ежедневие. Една недокосната красота, която човек иска да докосне, може би прозвуча малко еротично, но така го чувствам. Тази година мотото на фестивала е артистите са в центъра и това съвсем не е случайно. Това е един своеобразен поклон към труда на всички вас, които създавате театър, защото знаеме колко е трудно, знаеме какви са предизвикателствата и още нещо. С този фестивал искаме да покажем и друго. Благоевград има нужда, има и ще има театър. Всички знаем за какво говорим. Благоевград ще има театър. Това не подлежи на дискусия. Община Благоевград винаги е помагала на театъра. Община Благоевград не е помагала на този или онзи директор. Кметът и директорите да си вършат работа. Но искам много ясно да заявя и твърдо нашата позиция и това нещо ще го отстояваме. Още веднъж добре дошли и успех на Тараракумбия!